Чакай, сега значи... Дами и господа, вече снимам, Дани. Давай. Препочваме до Омега Twilight Drake стълпи. Взех ти Mind Vision, пак ще го играя. Козех. Divine Spiritu. Са козех. Divine Spiritu. Така, пускаме първи Divine Spirit, става 46. Не, Кого? Аз трябва да копирам нещо. Все тая. Опа. Оставам два Divine Spirit и тъй стана, нали? Да, аз трябва да копирам нещо. Леле, какво щях да направя? Аз трябва да копирам нещо, моля да. Щях да филна, извиняй. Обаче така със сигурност ми копираш туито. Divine Spirit-ите. О. Окей. То разлика няма, тъй че давай. 180 хелт. 368. 736. 1472. Не ти ли остана една, бе? Не. Там, че имаш една карта. Ето и ми е Harvest голема. 5888 хелт. Литъл мърши! Yes! GG! GG, Раят. Чай, май трябваше да изчакаме да имаш още карти, с които да го напъфиш с хелт. Нямам какво повече да му напъха. Имаш още две карти с сет. Не, чек. Ако атаката му можеше да изравним колкото аз. Щяхме да рискуваме, човек. Давай, сега ние сега ще го направим. Имаш, нали? Той ще е младечек, но и още 100 хелт. Около 6 калки да направиш. Леле, това е по-добро от преди. Ай, лудо. 5800. Се снимаш ли? Нали снимаш? Снимам, да. Всичко се чува. GG, guys. О, чек, дем драгун. Не успя. Взех дед, Shadow Lord дед, както и да е. Ай.